Здравейте за всички, аз съм Дугейма, добре дошли в епизод 20. Бах, как пранах пари малко. Така, в епизод 27 или 8 вече се побърквам и не знам. Най-лошото, че се побърках не от друго, а от това, че съм пропуснал на Марс Кор на предишното живо, преди да преминем в Sentinel Prime, Escalation Encounter, който нали дава някаква спешъл награда. Миналият път беше къстъм буф на плазмата. Сега какво не знам. Но въпрос е... Какъв е въпросът на Макдоналдс? А да, ще се наложи да изиграя целият Марс Кор на ново, за да може да стигнем до Escalation Encounter. Нямаше как да се върна и реално ще трябва да повторим Sentinel Prime на по-бързата процедура до боса. Нали до там, където стигахме в предишния епизод. За съжаление. Та... Ето ми тук. Его къде е? Как не съм го видел? Кажете ми как не съм го видел? Майнякос. Не, не знам, брат. Какъв е то бълшит, ама сега ще видим какво ще е. Сигурно ще е някаква върховна битка. Ме ми се стори, че това е много, много леко беше тук. И направо не знам. А, и другата екстра. 7 живота вече имам, а беха 4 или 5. Защото минах Марс скоро на 0. Така че ще съм още по-естъбден хем за тази битка, хем за гладиатора там, ако изобщо е гладиатор, че стоят тъмен лорд. Тук ще става нещо върховно, усещам. Има скричър зомбита. Чакай, брат. Бомби, гранати, изсичване в тазобедрицата и в газягата. Така, и шива и бронирания барон бързо. Ето чувам свине блядски. Мисля, че си направих мъстърито и на газ канона, да. Покрай мичките и това ми издойде като екстра. С това повтаря на нивата, получаваш някой екстра, ама не оферта да го играеш на ново. Хич, не ме питайте как го видях по бързата процедура, без да си загуба живота. За мога да сме тук. Как съм пропуснал това, не знам. Топа, топа, къде си забил бе, брат? Гледай го. Те изкъртих, чори брат. Човек, че тук усещаш, че става някой фалс с тия скричър. Ще става нещо върховно. Така. Това е много животи да не го мисля. Къде забих, бе? Томел. Точно е ясно, че ще използвам това. Че ще активирам скричър буфа, ама той е временен. Тя е много бързи като са буфнати, бе, брат. Не, да е така, ме. Какво бичаш, бе, момче? О, какво е това около горе, бе? Не, да е така, ме. Има мейкър. Мейкър. Мейкърска гуцинка. Чакай, брат. Ела, момко. Момко! Тук и Пинки ме чака. Да го ишия в гъза. Чакай, брат, всеки път. А, да, отблизо ми е от тук. Ей, златен друмовец, ще стане толкова. Чакай, брат. Това не го очаквах да се пои хич. Вече не е златен мародер се пак. Той ще ме долажуем, бе. Със сигурност. Това е много върховен думовец. Чакай, Пинки! Стига се върте, мазно! Стига! Коша, но Пинки ще ги е. Смохвай, не ръфай! Майка си, ако може. Ако може, не я ръфай, че има думовец. Така, че думовец дойде и ще си изклецам. А представя си да активирам скричър буфа с... Това златен думовец, той ще стане непобедимата гуцинка. Добре. Значи не мога да фарм това Пинки два дена, бе, бе. Какъв е тоя бълшит? Ле, активирах скричър буфа и съм заминал, брат. Заминал съм, бе. Трябва да го изчакам да свърши задължително. Ей, те правилно, че не мога да се замразяват, бе, успокойте топката, бе.
чага. Тъй като са буфта и шунеста. Гадай го. Тия пинките няма да се свържат, виждам аз. Продължава да има от тех. Радага. И шибване в ректума. Чакай бе. Тук има кръл на захар, трябва да взем. Чакай, тошки музики се чуват. Да видим какво ще го правим този думоловец. Трябва ми... Дем чук. То тук няма къде да се снабдува обаче. Това е по-добре. А, половината го снабдих бе. Чакай бе, имаш шанс да снабди бе и чук. Ще стане долу бе. Трябва да ги пащам. Да ми дадат бъд път, ще пак ще им чукче. Така. Е, скричър и хичен софер тук. При боса. Да ти кажем аз. Под миди секрет. Айде, им чук, ама се буфнах. Временно. Им чуш, че и босът е бутът нещо ли лаве е там, брат. Разбираш ли колко железен става, като се тури и тоя боф? Вече е временен. Просто става някаква върла цигания. Още свине! Забинава ми живота. Не искам да ми го взимат. Защото трябва да имам за босса, брат, разбери. Седем и това е уникално, брат. Не съм постигал никога в тази кампания толкова животни. Тя баби ще без цепът. Нямам кръв, бе. Разбери. О, мета шибаните баби. Тага, да вече тази кама на маймуна дойде. Стига бе, да види ми пейн елемента ли. Ох, буфта бичка. Си изкрецам. Това ще буфна еква виша гуци. Чакай брат. Къв това младен бе? Та би такава хубава. Брат, мислех, че му виеме към края, не стига бе. Стига сте призвавали тия виши педали. Ако може. Не дай такава. Чакай. Ще се бъде апокалиптично. Бърл мазаляк ще стане. Искам малки свина. Чакай. От гръба му е малко дера, бягай. Ето той заби. Почива си маняк. Обозащо, чакай. Почива педала. Паща пайката, че е тъжко. Сука! Къде е долу лед съм, а? Ай го долу. Ай, че той има 1 милион кръв. Е, забива. Най-после. Вече се качих с тази кукичка. Поредната фаза е бил. Вече има мърде, май обикновена, ама все пак. А, не, бувнат е, бе. И че не е обикновена. Той какво си чилва тоя мърде, нещо го е домързяло да ме гони. Че, нещо го бързи. Чакай, брат. Чакай, че трябва да утрепем ловец. Така има око. Некъде. Некво вдалечно ме пуца и там има. Това пак някаква тайна ще ми отключи. Я. Некъв демидж. Аз играем без склад демидж. Аз знам. Това ще е някаква екстра тук. Още едно око изпускам според мен. Не знам, нещо спускам аз. Айде бе, циганин. Айде бе. Айде бе, мародер, той е някакъв забил, бе. Той си почива яко. Не иска да ме изшия нещо. Като хората. Как ще ми го... А, активирали се. Най-после. Нещо беше заспалват. Продължава май да си чилва, ама че...
Дай с тия бомби! Копел! Тия бомби са шибани. То доста. Доста шибани гуцинки. А бомба. Айде диги се, бе! Ще га бъда стисан скандал. Ще ще стане тушко! Чакай, бъд! Стига бобите, бъд! Стига! Стига с тия свински боби, ако може. И с твоите дебели тушки върховни черепи. Къде е Малдера, бе? Къде са всички, бе? Къде са циганите, бе? Айде! Айде! Шляс! Копале мръсно! Само не се плът още свине, че няма да издържа напрежението. Чакай, брат. Чакай, че ще стане фал. Това мърдър на финал и няма да играем на ново. Това не че ще играем на ново, ама искам да си пазя животите, защото ще има някакви такива висши върховенства, че не знам. Може други вишин. Не се поява. Тай да атакуй като хората, бе. Копел. Тук си умрех. Тук си загубих живота, брат. Нямам да си го върна. Времето изтича, брат. Айде! Всичко да сбърната педала! За съжаление си върнах живота. Получих нещо върховно! Не знам какво, ама... Може без да си загубя живота, ама е, сега ще си повъзстановим още в Sentinel. Правим бързата процедура, ама... BFG жилт генератор. Какво е това, бе, брат? Арморът. Викат ми, ръкомахат ми, по-скоро ръкомахат и пляскат ми, някакви невидими публики. Въпросът е, че не знам какво значи това салата, нещо ще се пази мямо с BFG-то. Някакъв щит ще прилага. Ху, давай. Давай. Че 15 минути. Ти еха в тази битка, сега крипа са Силшев. Бе, добе, пак е почти фул, ама... Въпросът е, че много тъпо как начина не съм го видел това, абсолютно не знам. Ооо, бах ти експириенс! Ха, че съм далеч от всички екстри, брат. Чакай се. Ама аз дали ще имам тия неща, бе, брат? Тя чакай сега, как ще продължа в кампанията? То пише Tunto Campaign и Save and Exit. Сега ако съм го играл за тоя духа... А, значи тук те е, не. Не, бе, не знам. Не се притеснявам. Как ще продължи, бе? С бълшито! Чай да видим. Така да, ясно, ама. Ако ме пусне от където бехме снимали вчера, значи може би нямам тоя буф на BFG-то, но поне изиграхме битката на мен, яд. Да знам какво е, каква е наградата. Знам какъв тожи от генератора, ама. Е, мина! А, ооо, имам жилт генератор! Ооо, Хесус! Ооо, съм върховен и животите ми стоят и всичко, аз съм най-големия. Най-най-големия. Има надежда за... Това, ама ще кажа съседа, баба диш. За бас битката. Тук 100 хира отива. Чай, бе, заби, бе, заби тази карта. Ако може. И тук...
Бона, че си дигни заложително, ще патрони, ще патроните ти стигат. Поне сме на макс. Вече кръв и бронич. Тук има кука, не? Не знам какъв е случай, ама... Може би ако те мързи с асансьор. О, нещо върховно се появяваше си, сара! Готов съм с лейзър. Или? А, май нищо не ме спои. Къса затворницата? О, не. Вестия злоте! Ще се бре! Така, това ще е пикетата, че ще ме нажлъбат тук. Холограмни балони! Режи и много пикет. Тук си знах, че няма да остават без битка в този коридор. Почте да. Чакай, пики. Чакай да ти изшия в газа, болят. Това значи тук има изреждачи на Блит Пънчова отстрани, ама... Боже... Тук е висшия портал към висшата битка. Трябва да се подготвяват. Мега кръвна захара. Синхрон дамедж! Най-после ще мога го приложа. Тук трябва да... Добре, ще има и портал и такова. Всеки път не мога разбър. Това булшит. Еми, трябва да се приготвим. А? Аз не виждам да имам клад. Дей ми, че май. Не, не ми кажа каквото видях. Само ще ми изчакате да видя как се взима, ако случайно мина са бъз битката, предпоследното тайно ниво как се отключва. Защото знам, че е накрая на това. Видях и гладиатора, и Дарк Лорда, само че зелен. Как ще ги биеме на време, но не знам. Това е върховно вече. Това може би ще е най-върховното. Златния мароде, пасти да е. Чакай за... Дето беше. Това е чуш, че си умът 28 000 пъти и тия 6 живота няма ме спасат. Просто имам такова усещане. Трябва да съм някакъв върл късметрия, за да оцеля. Чакай да видя... Къде е тоя клип с тайните, бе? Не ми губи времето. А така. Ето го. Искам да видя задължително. Как се отключва. Че беше някаква схемица тук. След като победа гладиатора на Сентина Пъл, трябва да се върна и да натисна юз бутона на портата. И след това още някаква битка ще има. О, не. О, не, толкова ще е тежко днеска. Вече 20 минути съм си взел от клипа. Толкова е върховно. Тук как ще се опаем, бе? Той боса дори няма кръвна захар. И хрътки. Защото той ги прави. Тук ще се мре. Тук ако не знам бате как ще си оправим животите, ама... Аз дори не виждам колко кръв има цигани. А да, когато трябва да му проявам чука, то е шанса, брат. Абе, защо не ми уда чука, бе? Цигани! Какъв е тоя бълшит? Как ще ги оправим и двамата, аз не знам. Стига с тази хрътка! Тук ще го насереме, кам ти, тия 6 живота няма до никъде да стигнат. Тук не мога сега справя с тия два върховни боса. Първа последния, две хрътки и други цигани. Те да вече ме стъбдяват, ама. Не, тук няма да, няма се живее. Това ти го гарантирам. Тук ако се живее... Стига с тия хрътки! Трябва профилактичи боби да даде гладиатор. Разбери. Кичмана! Така. Сега с тия хрътки педал. Айде! Вече имам сега това арморете, тук не ми взеха някаква кръв. Някакво правило време, ама... Кел файда. Просто положението е върховно. Лошо, че и на двамата не знам колко кръв им остава. Това е най-дошичкото. Ох, тази огнена среда е мъжка, брат! Толкова дошко! Това е най-дошкото! Значи, аз си спомня някакви други висши гуци да ме... достатъчно да ме изтромозят.
Не си зобит. Чакай, бе. Стига, бе! Не мога и замразим, това е ясно. Ама... Искам някой да ме стъпни веднага. Така. Добре. Тук някаква кръвна захар му взехме, ама. Важно, че ще живота още стоят, което е много важно. О, получих чук! Това е, че кратките даваха чук, аз бех забрил товато дилсия. Ай, как нямате оцела, бе? Защото се забавих. И не можах да... цъкна въто бързо. Айде, бе, пусни, бе, бе, брат. Тук умрех. Тук няма кого ме спаси. О, ес! Паща гладиатор. Взел съм, значи, някакъв кръвна зах. Долу, долу. Има надежда, брат. Спи ме! Пускай! Пускай! Ааа, ще се изсъра! Добре. Видите ли как се включава армората? Затова е било това, тази битка да я взема, за да се получа този щит. Защото е тази битка свърхвърхова и не искам да си изкъбявам шестия живот. Сега неколко може, ама не всички. Защото ако го мина без заминаване на живот и просто съм най-големия. А със сигурност това е шанс едно на 1 милион. Не, не, не. Хъпките на моста, май, те замазят, не знам всъщност да има. Умирам. Умирам. Къде има дрон? Дайте ми дрон, ако може. А, дага. Ще съм пред помирачка. Стига с тия хрътки, бе! То замина! Замина, бе! Не, не е заминал! Как не можах да го фана? Той вече не светиш и в синьо, ама. Чак па толкова. Не знам какъв е тоя бълшит, фаш ли дрона? Така. Бомба газа на гладиатора. Ако може. Така. О, зелен... Тъмен лоте! Лоте! Шък тръм в цялата игра. Просто... Напал нямам думи. Какъв е тоя бълшит. Взимай бронята! Майка! Ох, тук го изпуснах. Снак циганина. Вече е прекъсно ме стъбдят. Трябва да взимам на тоя от нека на кръв, разбери. Пусти ме! Пусти ме, защото ще се побъркам. Защото не знам изобщо до къде съм с прореса. Няма никакви кръвни барове. Тука не е човешко, брат. Сега оцелявам се още, ама е просто не е човешко. А така! Отгоре се пае, бе! Отгоре, пусни ме! Точно не я пих. Предполагах, че гладиатора ще откува. Ще е какво това говно! Това с дори работа. Викам се тука, с Велон съм се изсрал и някой друг се изсрал. Така е тежко. Много тежичко. Е, блокирай същита, педал. Ако може. Защото все още не съм умрел и това е похвално, възхитително, изумително и невероятно. Сързах друго. Това беше много нужно, ама айде. Без диск. Чакай, брат. Добре, то пак беше блокирало, бе. Искам да го фана, бе, брат. Не знам, що да би да.
Или трябва да се убие гладиатора, а пътто не може да се убие. Може и това да го има. Леле, умирам. Това път си бех заминал с единия живот, със сигурност. То не е късно, не? С тия хрътки... С тия хрътки скандала. Мега скандала е тук. Жи копела. Като имаме стъбдяват с флексове, с... вкусни гибийки. Така, пащи зубилко са. Ах, то дълен лод! Ще го шибам! Айде га. Айде га! Половината фаза, която е забидал. Чакай се шибам по бут. Все още съм 6 живота, толкова съм доволен, че наистина. Има върховна надежда. Обаче гладият, това тъмния лорд сигурно още стои. И ще се наклецам тук. Защото втората фаза на гладиатора е по-шибана. Фото не бе, майка! Не ще се поява! А не, той бе. Фото е мъжка музика! Ще забравим! Ей, го почаха да ми заминават животите. Кой го вземе? Кой го вземе? Кой го вземе? Кой го вземе? Сигурно бост. Защото не би дава кой го взел, я чая да си турим рудата, за всеки случай. Защото не знам, холограмни педали, тук става мъжко, музиката става мъжка. Ех, тоя дрон не трябваше така го фащам. Леле, тук ще се мре. Тук няма се живее вече със сигурност. Първата фаза ще загревката. Сега ще ми заминат всички животи, това е ясно. Ей го. Да, не, той ми го взима и няма как. Каква тази руна стретен бе? О, бир. О, бефече. Трябва да ползвам БФЧ! Как мога да забравам? А, да га! Ползвай БФЧ като... Не виждал! Бей с тия хулгави! А, музика ме нахасва! Чакай, ще умирам! Я си давай живота! Каменен панарас! От вас няма да позволя да ми го взимат. Ако може. А той тъмния лорд се е скрил, говори ми и ми призовава холограмните цигани. Аз нямам чук за тех. Толкова е тъжко. Давай кръвта. Шибаяти. Я ползвам БФДЖ-то. А, да га. Тук ми трябва кола дъмъч! Нещо върховно ми трябва! Защото няма да оцеля. Още два живота и приключвам с гибите. А, знаеш колко малко са два живота? Той е два на сарата. Ай, върховната битка! Нямам коментар! Умирам! Задърстиха ме циганите! Ей, чакай ме! Сетих се за кратечката със щит, бе! Леле, бойното ми IQ е върховно. Добре, че се сети. В последния миг. Пусти ме. Пусти ме, че съм на финалния живот. Звуците са мега скандалните. Битките са върховни. Твърде върховни. Твърде голема мазаляк. Смени на качествено оръжие, да се не види. Да, бе, как ще умра. Не, брат, няма го и я това много, бе. Разбери, бе. Малко милост искам. Лежи копела. Така. И как не даде боя? О, фак, но. Пускай кратечката. И помпай педала. Със щит. Помпай, докъде имаш сили? Йес! Най-големия, ей! С два живота запазени. Айде, взимай чукай го, ръжуемвай педала. Тия хорамни цигади си останаха, ама не ме интересува. Тъжо! Това може да е толкова епизод. Може би. И най-късметлийски. До някъде. Просто беше на късмет. Да не ме заминат и 6-те живота, защото с един живот не знам как се минава това.
Кажи ми как се мина. Ай, тук е тайната, то се вижда, като се обърнеш, свети циганият. И приключихме вече с втората третина на тази игра, на тази кампания, ето. Ако свичнеш тук, отидеш в акт 3, което е последния. Боже, абе, не мога да кажа, че беше по-трудно от мародерите, ама хич не беше леко. Ай, тук е било. Продължавате от тъмен лорд, сега ще има още битки. Още битки ще има тук за тайното ниво. Вече имам два живота. Тихо бе, Дарк Лорд, какъв е тоя бос? Днеска ще изпекам някакъв върховен огнен парк, брат. Тук няма да си живее, разбери. Не имам чук, нищо не имам. Аз не мога да щупим говното отгоре. Това да, жалъзм. Не имам флекс. Ще се бре. Тук ще се бре. Режи пролер. Тук може. Тага. Не знам колко кръв има този циганин. Но сега ще ми дозамият животите, които останах. Имах надежда за тях. Това е нечовешко, бе. Пади този маяк. То призовава малки пайци, ян. Не мога да има толкова кръв, бе. Мри, бе. Мри, бе, копеле. Тук имат кръв, те го фана. Нямам кръв на зоха. Тук битките са изпреколителни. Чакай, и психиатрични. Е, го заминаме живота. Кой го взе, кой го взе? О, малък такъв. О, вече си го върнах. Малък циганин. Пая косен холограмен. Стига педал. Обеля дроп. Сега, че трябва да фана циганина. Леле боже, няма да издържа. Като лъжко. Трябва да съжа неко. Имам флекс. Така, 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 има надежда. Надежда! О, ес бе, фани го бе. О, това беше огнения мастермайнд. Нов враг. Леле брат, това беше много тегава битка. Това го минахме, но беше уникално. Леле, леле, леле. Оцеляхме. О, тъмън би са в нормалната дължина на клипа, така че съм най-големия. Тук нещо лично не получавам. Но въпросът е, че оцеляхме. Ето четвърто тайно ниво, Forsaken, забравените или тези в забвението. Не знам как се превежда. Обаче доволен съм, успяхме да го минеме със все тъмния лорд, с гладиатора. После допълнителна бос битка, за да отключиш това ниво с някакъв огнен паяк тлъст, който призовава холограмни малки паяци. Така че сме много добре, много, много, много добре. Така че другия път ще видим огнения пак на какво е способен, защото ми го отчета отстрани, иначе ще го има пак, което е малко притеснително. Но трябва да разберем слабите му места. Така че, чао ви!